Не се подлъгвайте, когато чуете словосъчетанието Brassica rapa pekinensis. Това не е някаква специална порода пекинези, а и това предаване не е за кинология. Тук си говорим за храни и тяхната история, а споменатата брасика е просто вид зеле. Но не какво да е зеле, а китайско, за което подсказва и думичката пекинензис, сиреч от Пекин. Те и кучетата са оттам, но това е вече друга тема. Думата ми е за станалото напоследък и у нас модерно китайско зеле. Сега в последните дни на астрономическата есен то се предлага масово на пазара и е добре дошла добавка за трапезата на всички, които се придържат към строгите правила на коледния пост. Китайското зеле съдържа всичко, за което може да си мечтае организмът на всеки любител на зарзавата. В него има куп полезни вещества, няма много калории и на всичкото отгоре е вкусно. В 100 грама се съдържат 1 грам и половина белтъчини, едва 13 килокалории, около 2 грама въглехидрати и под половин грама мазнини. Затова пък е богато на фибри, витамините А, Б и С, както и на минералите, калций, калий, желязо, фосфор и магнезий. Освен това в него има бета-каротини и витамин К. Всичко това превръща китайското зеле в диетичен и лечебен зеленчук, който е много полезен при сърдечно-съдови заболявания. То премахва високата температура и възпаленията, инфекции и болки в гърлото. Редовната консумация помага за подобряването на храносмилането и уринирането. Смята се, че активизира мозъчната дейност и засилва дейността на бъбреците. Помага при кашлица и инфекции на очите, а според някои изследвания предпазва и от ракови заболявания. Китайското зеле може да се използва при стомашна язва, авитаминоза, анемия и за повишаване на имунитета. Според традиционната китайска медицина, то пречиства кръвта и подпомага активния и пълноценен начин на живот. Сезонът на тези зелки е именно сега, в края на есента и началото на зимата. Подобно на своите братовчеди, китайското зеле може да се яде сурово, но понася и термична обработка. То се използва за приготвяне на салати, супи, украси на ястия, пържи се, задушава се и се пълни с различни плънки. Особено подходящо е за направата на прочутата салата Цезар, като съвсем успешно замества салатата Айсберг. Да хвърлим и един поглед върху историята на това зеле. Както става ясно от името му, той идва от Китай, където се отглежда от повече от 15 века. Първите писмени сведения са от 5 век след Христа, когато е споменато в списък с отглежданите в градините на местен феодал зеленчуци. В онези времена са го наричали байчай, което означава бял зарзават. Учените предполагат, че е плод на кръстоска между ряпа и пакчой, друг вид зеле, масово разпространено в далечния изток, но с по-остър и лютив вкус, заради което го наричат и горчичено зеле. От своята родина китайското зеле бързо се разпространява и съседните азиатски страни и става популярно както на Корейския полуостров, така и в Япония. В Корея е основната съставка на прочутата тушия кимчи. В страната даже има специален научен институт, който се занимава с създаването на нови сортове, които да издържат на по-неблагоприятни метеорологични условия. За значението на зелето за китайската кулинарна традиция говори и фактът, че по времето на династията Цин, царувала от 1644 до 1912 година, са изработени редица фигурки от нефрит, някои от които се съхраняват днес в Националния дворцов музей в Пекин. В Европа китайското зеле пристига в началото на 20 век благодарение на отварянето на азиатските страни за тукашните търговци. Малко преди Първата световна война е пренесено в Северна Америка. Отглежда се, подобно на обикновеното главесто зеле, и вирее много добре и в български условия. Тъй като по-трудно понася разсаждането, специалистите препоръчват директна сеитба. На открито тя се провежда през юли и август, а реколтата се прибира в края на есента, като зелките понасят и по-студените нощи без да се увредят. Когато пазарувате китайско зеле, гледайте листата да са свежи и да нямат тъмни петна. Стиснете зелката леко, за да прецените дали не е престояла. Трябва да е стегната, но не чак толкова, колкото обикновеното зеле. Листата се отделят много лесно от кочана, а неизползваната част можете да завиете в прозрачно фолио и да я съхранявате няколко дни в хладилника. Добър апетит!